Какво става, хора? Аз съм Бабка БГ и днес искам да ви попитам нещо много важно. Така, тук се наредят 3 игрички. И искам много добре да ми кажете на коя от тях да снимам. Ето ви Assassin, FIFA 17 и Dying Light. И другото нещо много важно, което искам да ви питам защо като правя на PlayStation клипче и не се чувам? Моля ви, пишете в коментарите. Ще ви много благодарен, ако ми кажете как и да го правя най-вече и да има един приятен геймплей на PlayStation. Така, хора, това беше този клип. Надявам се много да ви е харесал. Няма как да ви харесал като въпросче. Но ви е харесал, лайк, subscribe. Не забравяйте лайка. Лайка. Ви лайка и комента положително. Разбира се, ако искате, може и отрицателно. Предпочитам положително. Така, много се надявам да ми отговорите и на двата въпроса в коментарите. Ще съм много хепи, ако го направите това за мен. Така, това ще е клипа. Знам, че очаквахте геймплей, но хора, много съжалявам. Трябва да ми напишете в коментарите и да видите, общо да ми кажете как. Защото докато не ми кажете, няма как да се случи, защото хора няма как. Много се нуждае от тази информация и да навия харесал тези клипчи. Чао!